Това е втория клип от поредицата, в която се опитвам да спася живота ви. Според официалните данни, почти 12 000 българи всяка година загиват заради мръсния въздух, което е 3 пъти повече от това, което е средното за Европа. Или казано направо, 8000 човека умират в България, защото нашите политици са по-корумпирани от европейските. Всяка година. За последните 10 години това са 80 000 човека убити от корумпираността на нашите политици. Вие със сигурност познавате някой от тези 110 000 загинали за последните 10 години заради мръсния въздух. Сигурно имате роднини сред тях. А дали наистина знаете, че точно заради мръсния въздух са умрели, е съвсем друг въпрос. Това, което науката е установила безспорно, е тежката вреда на финните прахови частици и ултрафинните прахови частици. Основен източник на финните и ултрафинните прахови частици са изгорелите газове на автомобилите, като предимно става дума за дизеловите автомобили. Точно поради тази причина в някои европейски градове има много тежки ограничения за движение с дизелов автомобил. Тези видеа тук са практични, казвам ви какво можете да направите, за да се спасите. За да ви кажа какво можете да направите, в момента ви обяснявам кое ви трови. Освен над 11 500 човека, които всяка година са убити заради мръсния въздух, огромен брой българи получават хронични заболявания и водят доста неприятен живот, пак заради този мръсен въздух. Според последното изследване, 1/3 от случаите на дихателни заболявания като астма, например при децата, са причинени от мръсния въздух. Също така, тези отрови, тъй като например ултрафинните прахови частици директно имат възможност да преминат кръвно-мозъчната бариера, те директно влизат в мозъка, дори е възможно само от това, че сте ги подушили през нерва да влязат в мозъка. Другия начин е при вдишването, през кръвта, отново отиват в мозъка. Казано по-научному, те водят до нервно-дегенеративни заболявания. Казано на прост език, оглупяване и полудяване. Така че, например, ако имате някой ваш роднина, някой ваш приятел, който работи на място, където има огромен трафик и сте забелязали, че след известно време той е неадекватен и се държи ненормално, да знаете, че най-вероятно човека не е виновен. Трябва да запомните следното. Това колко ще ви отрови мръсния въздух зависи от това какъв обем отрова поемате. Това се изчислява най-точно, когато се направи интеграл на функцията, показваща стойността на фините прахови частици. Звучи сложно, но всъщност е много просто. Когато някой ви начертае графиката на функция, вие имате координатна система и една графика. Интеграла всъщност е лицето на повърхността, която е под графиката. Тоест някой, който за съвсем кратък период е изложен на огромно замърсяване, е поел много по-малко отрова от някой, който живее постоянно някъде, където замърсяването не е много голямо. Но това нещо се натрупва час след час след час и сумарният обем отрова, която влиза в тялото, е много по-голям. Най-големия наш приятел, който може да ни спаси от тези замърсявания, са парковете. Защото дърветата, чрез листата си, които са изключително като финна шкурка, задържат и поемат тези финни и ултрафинни прахови частици, преработват ги и част от тях се отмиват с дъжда, друга част се преработват от дърветата. Но за това е нужно да имаш големи дървета с голяма площ на листата. И тук идва времето на корумпираните български политици. Те отрязват едно дърво, което е 10 метра и има няколко стотин клона, след което след известно време на негово място засаждат една фиданка, която има 2 клончета с по 5 листа. Буквално те са отрязали дърво, което е имало 80-100 пъти повече листа от това, което са засадили. По този начин такива елитни политици като кмета на Пловдив Костадин Димитров и заместника му Темелков, изсичайки 40 декара гори с 10-15 метрови дървета
и после засаждайки 50-60 фиданки, буквално унищожават листна площ, която е няколко стотин декара. Площта листа, която имат дървета върху 40 декара, е няколко стотин декара. Това са площта на листата на тези дървета. И обричат на смърт много от хората в града. Затова бъдете наясно къде са рисковете и какви са. Как да се запазите в следващите видеа.